Поведе зраха, какво ще правим? Доведе си миле булка от града, с тънки токчета, дето потъват окълта. Устните и като на сон надути с силикон, на миглите и по-дълги от на дедо ми бастун. Баба Траяна я гледа, па се кръсти и се чуди, миле, това момеле или са извънземни люде. Тя не ще туршия, тя не пие и ракия, само смути искала демек зелена пасивия. Ей, снахо, булко на батерии, тука огражден, немаме галерии. Тука се копае, тука се и жене, па вечер с люта чушка се подбръзне. Опа ихо, фейсбуку не купае нивата, нито пък лайковете хранят ни живата. Хващай мутиката, па се снимай улехата, че свекървата те чака вече с косата. Отиде снахата при козите у кошарата, да си правила стори, да си покаже премяната. Ама пръчо я погледна, па се малко притесни, че такова чудо рогато за първи път го споходи. Подгони я той през двора, през плета, па тя пищи и бяга, фърля скъпите чанта. Свекървата се смее, държи се за корема. Ето ти снахо лайкове, сега е твоето време. Ей, снахо, булко на батерии, тука огражден, немаме галерии. Тука се копае, тука се и жене, па вечер с люта чушка се подбръзне. Опа ихо, фейсбуку не копае нивата, нито пък лайковете хранят ни живата. Хващай мотиката, па се снимай улехата, че свекървата те чака вече с косата. Музиката става много бърза, чува се глас. Абе, миле, кажи на тая твоята, че филтрите не пекат хляб, и да свали ти изкуствени ногти, че не може да обели един картоф. Еху!